Здравейте, уважаеми зрители, слушатели и всячески консуматори на контракоментара на Асен Генов. Тази сряда отново заради моите грехове с Манол Глишев. Благодаря ти за поредната покана да говоря, Асене. Все още нямам профил и заради това ползвам трибуната на Асен, за да си комуникирам с вас. Както се казва, надявам се на обратна връзка чрез блога си или чрез фен страницата на Манол Глишев, което е много смешно да имам фен страница, но я имам. Има и група, между другото. Доколкото аз следя Facebook процеса. Имах преди фен групата, а пък всъщност мястото, където, благодаря ти, Асене, мястото, където по-скоро понякога бих могъл да ви напиша нещо, е страницата на Манол Глишев. Днеска сме, ако не се лъжа, 5 декември, утре ни кул ден. След два дни пристига пък годишнината от смъртта на Джон Ленън. И също така мисля, че и празник на студента в България, един силно приятен алкохолен ден, започва коледния сезон. Затова мисля да го дам по-леко и да ви говоря по-приятни неща и се надявам от време на време Асен да се включва в тази раздумка, за да не е тя един монолог. Зад кадър ще опитам, стига да има как. От апаратната колеги се обаждат. Това е гласа слушалката. Точно така. И точно преди да почнем да си говорим, с Асен си приказвахме, че може би е хубаво моите послания да станат малко по-разбираеми. Не, че някой ви подценява, уважаеми зрители и слушатели. В никакъв случай, как ще ало, не дай си Боже. Ние не ви подценяваме, особено аз не ви подценявам. Аз съм изпълнен с дълбока почет към българската публика и към българската нация, естествено като истински патриот, а не като лъже патриот от Народното събрание. Но въпреки моята висока почет към нашата публика, към нашата нация, може би се налага едно известно уясняване на използваните понятия. Поне така смята Асен, понякога и аз съм склонен да се съглася с него. По-скоро това, което казах аз, е, че подложих така на един разумен другарски скепсис, да го кажем, подхода към това човек да има в политически смисъл, казах, вулгарни послания, а пък в обществен смисъл дали не е по-добре посланията му да имат по-адекватна от към чуваемост и способност да бъдат възприети форма и съдържание. Това беше моят реален въпрос. Реално така структурирах въпроса си към Манол. В този смисъл към мене, защото аз присъствах като погледна над камерата. Виждаш мен. Не гледам диалогоството, гледам Асен, който се намира зад телефона. Да. И ми е много смешно, защото трябва да гледам малко надолу, за да виждам вас, т.е. вие да имате иллюзията, че разговарям с вас, а не да гледам самия си събеседник, когато иначе не забелязвам. Аз пък съжалявам, че не винаги имам възможност камерата да е, както професионалисти са ми казвали, леко да е над, нали, човека, който снимам. Не винаги това е възможно. Няма продължим по същество. Аз сега най-сетне да кажем нещо по същество, защото изхъбихме медийно време. Да. Да. Трябва ли да се говори с изключително груби и резки думи спрямо диктаторския режим, който управлява България в момента? Според мен да. Според Асен почти, а според мнозина от вас може би не. Според някой от вас, надявам се, също обаче да. Лично аз смятам, възприял съм го за себе си като обективен факт, като факт от природата, че България в момента е управлявана от криминална прослойка с разнообразен и разностепенен произход от ДС. Това е горе-долу все едно България да е под византийско, османско или съветско иго. Това е една чужда власт, не българска, не национална, антизаконодателствуваща, антизаконничестваща и не винаги нелегална, макар че е жалко, че не е нелегална, но винаги нелегитимна. Има разлика между законен формално, т.е. легален формално и легитимен реално. Смятам, че БСП, т.е. бившата БКП, че ГЕРБ, по-низкият ешелон на бившата БКП, двойкаджиите, така се каже от партийните школи, тройкаджиите. Шофьорите и секретарките, бившите управители на замъци. Точно така. А ДПС, разбира се. Тъй наречените патриоти, които не са патриоти, а са лъже патриоти. И други подобни организации, като например Защо не Воля на другаря Марешки, са престъпни организации само и единствено с произход от някогашната и чрез някогашната ДС. Това не са организации, които трябва да бъдат толерирани по какъвто и да е начин. Няколко пъти съм говорил и пред Асен по този въпрос, и при всяка друга възможност съм писал, докато можех да пиша публично, и съм говорил по този въпрос. Смятам, че целият този цирк от криминални лица,
трябва да бъде изритан, изметен, изнесен от управлението на страната завинаги. Няма нито един човек, нито една група хора вътре в тези кръгове от, по интереси, който да бъде подкрепен. Няма нито един честен човек, който да се съгласи да спазва една демократична конституция. Следователно, тези хора не трябва да са там, където са. Министерски съвет, съдилища, прокуратурата, боже мой, това прокуратура, това страшилище сталинско, а Народното събрание в никакъв случай не трябва да са там. Това са хора, които не спазват процедури. Съседни имаме един малък разговор за начина, по който тази моя върховна нелоялност трябва да бъде изразявана или не. И двамата сме на мнение, че тя трябва да бъде изразявана, иначе той нямаше да ми предостави времето. Използвахме израза радикална нелоялност към властта, точно, който аз приемам като политически абсолютно коректен израз, да го кажем така. Ужасното, уважаеми приятели, е, че трябва да сме политически коректни, за да не се озовем в положението на Иванчева и Петрова и да не ни съдят и да не ни влачат по прокуратури. Аз обаче мисля, че не ми пука дали ще ме съдят, влачат и така нататък, защото абе, май трябва да има и луди в тази държава, а и май лудите не сме луди. Май лудите сме нормални, а нормалните са страхливи. Не казвам, че ти си страхлив, Асене, защото ти не си. За тебе се знае много добре какъв човек си. И заради това съм не само склонен да разговарям с тебе, а и ми е приятно да разговарям чрез твоята медия. Колкото и малка да е тя. Та си мисля, че тая нелоялност към българските власти, които просто не са български, може да бъде изразявана и обличена в крайно жестоки форми. Тоест, когато, например, аз кажа някаква фраза от рода на аре най-сетне да се свърша с този Бойко Борисов, аре да се свърша с този Цецо Цветанов, аре да се приключва с този Цацаров и други подобни животни, аз се изразявам меко. Бих използвал съвършенно друг речник, ако знаех, че отсреща има една публика, която би реагирала като народ, като нация, като мъже. Защото българската власт не е българска, не е законна и не е конституционна. Тя е всичко, което не трябва да бъде. Тя е тиранична, диктаторска, противозаконна, античовешка. Всеки ден в България умират хора и нищо не се прави за това. Човешкият живот е загубил всякакво значение и нищо, че съвсем в момента стоим в едно приятно кафене в столицата и си говорим по въпроса, другата и страната не е точно така. Ето Виктория Маринова си отиде, намериха и убият много удобен, погрижиха се за него. Боян Петров много преди да загине, го блъснаха случайно край Кресна и той по някакво чудо не загина тогава, а по-късно. Иванчева и Петрова ги държат в арест по незаконен начин. Хората от Биво са бивали заплашвания, понякога и нападани, физически бити, но слава Богу, са корави мъже, са оцелели. Въобще, в България личната свобода с правото да критикуваш, правото да си несъгласен, правото да имаш собствен бизнес без държавата да те рекетира, например с данъци, по никакъв начин не е защитено. Всички тези наши права са унищожени. Ето заради това аз говоря както говоря. Ето заради това Асен пък ми препоръчва малко да смекча речник. Не, опазил ме Господ, не препоръчвам. Питам дали е целесообразно и се опитахме в предварителния разговор с теб да дадем дефиниция на целесообразност също така. Аз като чуя думата целесъобразност и представям Тома Биков. Извинявайте за мръсната приказка. Представям си консервативния клуб, който вече не е консервативен и не е клуб. Представям си хора, които честно казвам са предатели на България. Защото това беше мека реплика, казвам от моите уста. Защото така наречената целесъобразност е първа стъпка към това да предадеш начина, по който разсъждаваш. Да се превърнеш в крепител на едно криминално статукво. На една криминална стабилност, която води надолу към застой. Това ми се иска да избегна, заради това казвам, че трябва да има и луди в държавата, заради това казвам, че лудите не са луди, че совите не са това, което са. А целесъобразно в смисъл желана промяна? За да има желана промяна, трябва да се случат факти. Трябва властта да бъде сменена. И то да бъде радикално сменена. Самия модел на властта трябва да бъде сменен. Трябва да има наистина един текст на Конституцията, който да е демократичен и да се спазва, едно народно събрание, което да управлява да упражнява върховната власт в страната, да няма тази вишинско-сталинска прокуратура в България. Институциите да имат малко, но много ясни и абсолютно непререкаеми компетенции. Обаче това звучи сложно на пръв поглед. Трябва да функционира държавата да тиктака като швейцарски часовник. За да се случи това обаче, трябва вие, скъпи мои съграждани, да сте готови за това.
трябва да сте готови да свалите всяко едно правителство толкова пъти, колкото се налага, докато най-сетне в хода на вашите усилия, в хода на нашите усилия, се създаде, да речеме, алтернативата, силата, възможността да се изградят институции. Вече не говорим просто за избори и партии, а изцяло нова българска държава. Разбира се, че партии някакви трябва да има. Разбира се, че за да има действащ парламент, законодателна власт, трябва да функционират групи вътре в него, които да имат съответно по-либерални и по-консервативни ценности, да влизат в конструктивен спор, да имат по-десни и по-леви ценности. То почти същото, но не съвсем същото като либерални и консервативни. Едните да са малко повече патриоти, дори националисти, но просветени, другите са малко повече социал-демократи и социално насочени. Хубаво е да ги има. Едните да се грижат повече за държавната хазна, другите да се грижат повече за бедните, да речем. Да не се краде. Само че за да стане... Кои ще се грижат за бизнеса? Ето, това са обикновено с тия, които се грижат за държавната хазна, се грижат за бизнеса, защото на бизнеса най-доброто му е да го оставиш да си работи сам. Просто ако не се крадат данъците, дори да са ниски, пари пак ще има. Важното е да не се краде. Така че в този смисъл идеалното положение всички се досещаме какво е. Няма нормална държава без парламент и данъци. Няма нормална държава без партия. Нормалните държави така функционират. Те си тик-такът, работят си. Да, имат сътресени. Нашата не е нормална. Нашата не е държава. И аз заради това си позволявам груб, нагъл, жесток, страшен език. Макар че не съм много силен, не мога да извадя 50 000 момчета на улицата. Аз смятам, че трябва. Смятам, че ние 50-100 000 трябва да излезем на улицата и да сринем кабинета. И следващия също. И последващия. Така вярвам. Пак стигаме до началото на нашия off-record разговор, който водихме. За силата на посланията, защото едно е, ето ти сега говориш за радикална нелоялност или крайно неподчинение, да го кажем, и несъобразяване с механизмите на властта, и не с институциите, а с механизмите на властта в България. Да, което е различно от един призив към крайно насилие. Да, мисля, че е различно. Ето, в този смисъл ти може би стигаш до моето разбиране, че едно е да направиш призив за крайна нетолерантност към властта, дори призив за гражданско неподчинение, друго е да отправиш призив за крайно насилие. Пак зависи към кого. Или се отпитвам да те пързалям в момента. Не мисля, че ако ме пързалиш, го правиш нарочно или с злоба. Търся истината. Мисля, че ако ме пързалиш, то е по посока на един пак по-мек речник. Това може би е в моя полза, но не е в полза на обществото. Да върви по дяволите мекия речник. Когато говорим за правото на народа да се съпротивлява, за юс резистендие, когато говорим за гражданско неподчинение, когато говоря за крайна нелоялност, радикална нелоялност към едно антибългарско антиправителство и следващото и последващото, въобще към един погрешен, порочен, криминален модел на управление, към една клептокрация, кръжбокрация, тогава подтекстът е ясен. Насилието, за съжаление, става неизбежно. Само че, айде малко да върнем топката към самите управляващи. Те се опитват да ни накарат да се държим насилствено помежду си, гражданите срещу гражданите. Патриотите, тъй наречените, се опитват да скарат, примерно, ромите с българите. Само дето ние всички сме български граждани и еднакво теглим коня. Еднакво теглим каруцата. Или щяхме теглим каруцата, ако тя беше зад коня. Ама тя е пред коня, значи правилно съм се изразил, когато се изразих грешно. Но шегата на страна. Властите се опитват да ни накарат ние българските граждани помежду си да се мразим, помежду си да стигнем до насилие, за да не се ориентираме срещу тях, да не се ориентираме срещу самите власти. Или московската агентура се опитва да настрои хората физически, буквално един срещу друг, полска, Западна Европа, Евразия. Сега, това е малко далечен изстрел, но в крайна сметка той е точен. Повечето граждани не обичат да слушат много за външна политика, защото тя им изглежда абстрактна. Обаче, тя си важи. Факт е, че в България по-голямата част от криминалното управление на страната, криминализиралия се режим в България, диктатурата в страната, която не е диктатура на един човек или само на една партия, а на цялото старо ДС и на синовете му, мутрите, цялата тази диктатура, цялата тази клептокрация... Диктатура като форма на отсъствие на демокрация, реална демокрация. На закон. Да, на закон. На справедливост. Окей. Цялата тази скапана диктатура действително е по-скоро склонна да зависи от Русия, отколкото от каквато и да е друга външна политическа сила. Наслушали сме се на приказки колко са лоши и страшни американците. Хубаво, нека да са такива.
Наслушали сме се на страшни приказки колко са лоши и страшни западноевропейците. Те не са едини. Те са главно гейове, извинявай. Добре, но и те са лоши и страшни. В контекста на тази пропаганда, да, те са главно гейове. Докато факт е, че историческият произход на цялото наше сегашно управление, последните 10 години само, минимум, е с силен руски и проруски произход. Мутрите винаги имат бизнес с Русия. Старите ДС-та и раздроенията им на пост-ДС-та, без значение дали са гербаджи, патриоти, ДПС или БСП, в действителност винаги отново се оказват в крайна сметка свързани с Русия или поне силно оплашени от нея и готови да се съобразяват с нея. Тя пък е страна, която се управлява незаконно пак, антиконституцията си. Защото я управлява ФСБ, бившото КГБ. И това си дава отражение в България, това води до беззаконие тук, това води до страдания, бедност и нещастие тук. Ето защо трябва да бъде свалена властта и свалена всяка власт в България, докато не се изчисти механизма български. Трябва да се пусне гнойта да изтече, грубо казвам. Даже не е много грубо казвам. Това нещо... Умишлено ли казва да се пусне гнойта, а не да се пусне кръвта? Да. Ето, значи пак стигаме до моето разбиране за радикалното изразяване. Не, друго умишлено имам предвид. Естествено, че за съжаление, ако този процес започне да се случва, ще се случи това, за което не съм сигурен, май Джеферсън говореше, че дървото на свободата трябва да бъде поливано, да. С кръвта на патриоти и престъпници, и тирани. И тирани, да. За съжаление, винаги тия, които са най-читавите хора, първи си отиват. Това е нещо, за което човек трябва да е подготвен, колкото и да не му се иска. За съжаление, до там сме опрели. Опрял е ножа до кокала в България. Знам, че това е непопулярно говорене. Знам, че преди Коледа това е още по-грозно да се говори така. Знам, че който пръв го каже, звучи като гарван, като прокопник. Но някой трябва да го каже. И е по-хубаво да е, колкото и да е странно, нормален човек, а не да се пара военните от Източна България. Защото те чакат сигнал. И няма да ви хареса това, което те ще направят. Защото босненския сценарий и кримския сценарий и донбаския сценарий до сега ни биваха спестявани по множество щастливи стечения на обстоятелствата. Босненския, не босненския. Правил... Босненския. Да, Босна, да. Говори за Босна и Херцеговина, да, от 90-те години. Да. Този сценарий ни беше спестен, обаче до кога? Хубаво е да знаем, че срещу България стоят много опасни сили. Те не са западни, защото западният свят няма интерес от това България да е разнебитена. Той има интерес България да е пазар. Пазара обикновено трябва да е силно място. Той трябва да е спокойно място. Стабилно, както би казал Борисов. Само че самия Борисов не може да уреди тази стабилност, защото е твърде заед с това да се подчинява, да се огъва пред един криминален, пред едно криминално външно влияние, каквото е именно руското. И заради това България ще става все по-затъваща страна, тя ще е все по-зле. И това всички вие, приятели, вече отдавна го знаете. Вие се сещате, че това е така. Само че не ви харесва да кажете след А, да си кажете и Б, и В, и така нататък всички букви от азбуката. България няма да бъде оставена на мира. Ако ние се снишаваме, ако ние си мълчим, ако ние търпим беззаконията, уж в името на стабилността, ние тази стабилност вече почти сме я загубили, ние ще я загубим окончателно, ако не вземем съдбата си в собствени ръце. Затова си позволявам да говоря така, както говоря. Айде тогава, така, вървейки към края, може би, на нашия разговор, да поразсъждаваш малко върху това. Хората сякаш, ти го каза, нали, ползвам за основа на въпроса, твоите думи, нали, хората не се интересуват от външна политика, тя ги интересува социалния въпрос, вътрешно-политическия, бедността, сигурността, личната, индивидуалната, семейната, да, образование, болници, пенсии и така нататък. Можеш ли да преведеш този интерес на западноевропейски език, на американски език, на атлантически език? Не в смисъл да го превеждам за чужденци. На този, който се интересува от това. Нали, неговата индивидуална лична сигурност, неговия имот, неговото семейство, неговите деца. Как ни засяга нас факта, че ние сме в Европейския съюз и НАТО, а не сме в тъй наречения евразийски, дето го няма. Окей, да, така да го зададем въпрос. Много просто. Европейския съюз, например, налага регулации. Той не налага окупации, той не идва с войски, той идва с документи. Той ви казва, подпишете еди какво си. Спазвайте го. Измъжете си сградите, къпете се, грубо казвам. Почнете да спазвате предвидими правила.
Верно, те не винаги са много удобни, но общо взето са, те водят до стабилност, мир и да, като погледнем вътрешния продукт и заплатите в Франция, Испания, Великобритания, Холандия и така нататък, нормални общо взето държави, с всичките им неуредици, като видим добре почистения тротуар, добре поддържаните сгради, по-скоро новите автомобили, по-скоро, да, съществуващите нормални семейства. Ами, общо взето тази Западна Европа, колкото и да е странна, колкото и да е така малко крещяща, модернизирала се, въпреки всичко това, тя е всъщност доста приятно място за живеене. Работа има, хляб има. Когато се краде дискретно и малко. Докато там, където го няма, той е демократичен порядък. Това взаимно наблюдение на институциите, това разделение на властите, тия постоянни закони, регулации, комисии, цялата тази скука, когато... Евробюрокрацията, която всички критикуват. Когато всичко това липсва, тогава започва хаос. Да, много авантюристично, избояват мутрите, романтика, гимназийски с 40 годишни чичета се разхождат налево надесно. Много е приятно, обаче страната страда, заплатите стоят стагнирали, защото шефчетата не ги вдигат. Никой не цени работника, в която и да е сфера. Вие си плащате осигуровките, обаче като идете в болницата, по-голямата част от нещата ви не са покрити. Защото шефчетата отново... Пътеките не стигат. Точно така, пътеките не стигат. Защото отново шефчетата държат парите за себе си. Краде се, просто се краде. Плащате си парното, обаче течове стават непрекъснато. И вие студено. И вие хладно на това отгоре, или сметките растат. Ало, това не е хубаво. И така нататък. Изобщо вие като индивид или вие като група малка, като семейство, нямате значение. Никой не ви обръща внимание. И след това идва Валери Симеонов и ви казва: еми, вижте, държавата е наша и горите са наши. Подтекстът е: всичко е мое. Не, по-лошото е, че идва Сидоров и казва: в Европейския съюз е лошо, в Евразийския съюз е добре. Да, сигурно и го е казал този лъжец. Но... Импровизирам, нали, но същността на посланията му е такава. Да, но така или иначе, абе, повечето от нас ходят за работа или на екскурзия на запад, не на изток, не знам защо. И все така се случва просто. И в крайна сметка, еми да, запада е много гнилно хубаво мириш. Това си от едно време. Правилно ли те разбирам, че ако изпитваме, усещаме някаква несигурност, някакви дефицити, икономически, политически, каквито е било, то не е заради Европейския съюз, западната ориентация на България, а заради отсъствието на такава. Да. Ако го кажем пък още по-просто, то е защото ние може да имаме понякога чудесни закони, само че никога не се спазват. И те не се спазват не от обикновения гражданин, който каквото и да направи, не може много-много да ги наруши, не може много-много да открадне. Защото в предварителния арест не е хубаво. Да речем, да. А и не говоря дори за това. А просто защото хората, които крадат над него, хората, които са на високи позиции, хората, които са министри, депутати, съдиите, може би по-рядко, прокурорите, обаче, които обаче са на високи позиции, полицейските шефчета, милите те, те крадат повече. Те създават ситуацията, в която се краде, те искат рушвети и не винаги даже връщат нещо в замяна. А понякога са и принудени да взимат рушвети, защото иначе ще загубят позиция, ще им бъдат счупени краката. После пък ги вкарат в арест и там си нарушават всеки законни права, но това е друга тема. И общо взето, властите крадат повече от обикновения гражданин. И крадат по начин, който е нечуван в цяла Европа. Значи ние наистина не сме Европа. Ние сме пушкин в Европейския съюз. Той би могъл да ни защити, но трябва ние самите първо да си даваме зор да спазваме документите, които сме подписали. Само че това може да стане само ако на власт не са байганьовци. Защото Бойко е ганьо. Корнелия ще бъде ганьо. Също и тя е ганьо. Ганка. Добре, гинка да не кажем. Да. Нали? Росатом са ганьовци също. А ще ни построят АЕЦ Белене, нали така. Лукойл са ганьовци, верно съветски ганьовци, но ганьовци. И така нататък, и така нататък. Това ни управлява, тази нагла простащина. Тази крадлива нагла простащина. И заради това аз не мога да се изразявам много меко към тия хора. Сега, тук идва големия български въпрос. Ами то кой да дойде? Драги мои съграждани, няма кой да дойде. Барон Мюнхаузен сам трябва да се извади за плитката от блатото, в което е затънал доноса. Ние трябва сами, първо, да смъкнем властите, после да си напишем конституцията и после да си издигнем партия и да си напълним Народното събрание с нормални хора.
Аз ти предлагам да приключим тук. Приключваме. Преместих камерата нарочно, за да мога да седна и аз седя тук. Не, не, ти пак ела насам. Приятели, това беше моя опит да ви покажа едно различно лице на Манол Глишев. Да не успях. Маноле, благодаря ти за този разговор. Глишевизъм с човешко лице. Да, да, да.